Гледате ни по БНТ САТ, слушате ни по Дарик Радио и в интернет. Телефона, на който можете да ни се обадите за връзка с предаването 814-14-14-359, кода за България 02 на София. Два адреса, пишете ни на тях през седмицата, polet@bnt.bg и polet@darik.net. darikradio.bg е адреса, на който ни слушате в интернет. Бъдете активни в чат канала Полет. Повече информация на www.polet.net. От следващата седмица ще могат да ни гледат и зрителите на военния телевизионен канал. На гости ни е представителният духов оркестър при Академията на МВР с диригент Александър Иванов. Следва още едно тяхно изпълнение – Биг Бенд Бах. Thank you.
Биг Бен Бах, представителният духов оркестър при Академията на МВР, диригент Александър Иванов. Още веднъж да ви кажа телефоните 814-14-14. Очакваме вашите обаждания. Що се казвам телефони, то е само един. Нещо, извинете ме. Малко преди новините, господин Иванов, видяхме военен оркестър. Солистите изпълниха парче на Beatles, Yellow Submarine. Има хубава практика в света. Сега се сещам за една група Ленинградските каубои, които свирят заедно с хора на Червената армия. Сега не знам как се казва този армейски хор. Има ли такъв случай при вас? Възможно ли е да има? Възможно, но не е имало до сега. С солист? А с солисти сме свирили. С певци, с инструменталисти. Но пак искам да кажа, че такива произведения, които предразполагат да се свири соло, било класическа музика, ария или нещо подобно, или някой естраден певец, виден, известен. Първо ни е трудно, понеже няма кой да му плати първо. Няма кой да му плати на този човек. Без пари. Само ние свириме без пари. Обаждане от Добрич. Ало. Добър вечер. Добър вечер. Поздрави. Поздрави. Благодаря. Най-специално за Сашо от оркестър Мачка. Мерси, много благодаря. Да сте живи и здрави. Да сте жив и здрав, Сашо. Благодаря, благодаря и на вас много успех. Въпрос има, имате ли? Всичко хубаво. Всичко хубаво, само поздрави. Мерси много. Това са ни колеги от Добрич, страхотен оркестър. Те са жанров оркестър, така се свират в ресторанти, свират из нас концерти из цяла Европа. Страхотен оркестър. Те са фамилия. Да. Двама братя, децата им, племеници, зетьове. Страхотен оркестър. Невероятно свират. Всичко свират. Класическа музика. Чарда, Шуман, Скунгар. Споменахте, че този оркестър и децата, и техните родители, приемственост някаква на този етап да има в духови оркестър при Академията при на МВР. Не, имаше, син, баща. Имаше един колега, сина му, който искахме да го вземе работа, но не ни разрешиха, понеже не може двамата да работят на едно место. Аха. Има такива указания в МВР. Обаждане от... Да. И не можа да се осъществи. Обаждане от София има сега. Здравейте. Здравейте. Слушаме. Здравейте, господин водещ на полета Туща. Здравейте. Кажете, слушаме ви. Да сте жив и здрав и все такива приятни нощни предавания да давате. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Поздрави на диригента. Благодаря. На МВР оркестъра. Благодаря ви. Поздрави на целия оркестър.
и поздрави специални на Тодор Тодоров. Точно, това е нашия солист. Да. Всичко добро и приятно предаване. Благодаря ви много. Сега имам още едно обаждане от Лом. Ало. Ало. Слушаме ви. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Казвам се Теодор Симеонова. Здравейте. Искам да поздравя целият оркестър. И разбира се, диригента господин Иванов. Благодаря. И най-вече искам да поздравя флейтиста на оркестъра, господин Ивайло Симеонов. Аз съм негова дъщеря. И искам да кажа, че съм много горд, че е мой баща и че много го обичам. С пълно право трябва да сте горда, да. Всичко най-хубаво и много успехи. Пожелавам на целия оркестър. Благодаря и на тебе също. Мерси. Много благодарим. Радваме се на това обаждане. Сега следва наш зрител или слушател от Рим. Ало. Добър вечер. Добър вечер. Искам да поздравя оркестъра и един от участниците, мой брат, диригента, да поздравя се. Благодаря, благодаря. Се е запазил от тая полиция. Нещо хубаво се е запазило в България. Как сте вие в Рим? Ало? И добре, гледаме предаването. В италианското МВР има ли такъв хубав оркестър? Не, зеро, зеро е нула. Зеро, нали? Зеро. Има какво значи да се учат и карабинерите от нас? Нашата полиция е на ниво. Благодаря за поздравлението. Много благодарим за обаждането. Благодарим и за поздравленията. Понеже само поздравления, без нито един въпрос, сега предлагам вие общо.